Добро утро от мен, уважаеми зрители! В Гърция забраниха на децата в гимназиите да използват мобилни телефони в училище. Причината за тази мярка е увеличаване на случаите с психически тормоз върху деца и опити за самоубийство от ученици. На този фон все повече популярност набират и движения, които се обявяват против присъствието на технологиите във всеки един аспект от човешкия живот. Самоопределящите се като неолудити и хората, подложени на технологичен стрес, търсят телефони с минимален брой функции. А каква цена идва постоянната свързаност със света? И до каква степен влияят тези устройства на концентрацията, съня и психичното ни здраве? Ще си говорим с психолога Ангел Наков. Здравейте и добре дошъл в студиото. Все повече започваме да си говорим за психичното здраве, което, разбира се, е хубаво, но като че ли в негативна конотация се коментира винаги тази тема. Вече като че ли има консенсус за това, че по някакъв начин технологиите се отразяват на ума ни, но до каква степен всъщност се случва това? До степента, в която технологиите са вече интегрална част от човешкия живот. Ние в момента не можем да си представим да работим или да правим голяма част от дейностите, без да имаме смартфон, без да използваме най-различни устройства. Тоест, те така или иначе искаме или не, като част от човешкия прогрес, са много важна част от човешкия живот и съответно влияят и на психиката на човек. А до каква степен всъщност може да се каже, че те изменят начина, по който работи съзнанието, тъй като вече има до голяма степен, се чувства като абстиненция, когато човек остане без телефона си. Да, до голяма. Но това малко зависи до колко ние го позволяваме. И тук, разбира се, най-потърпевши са децата. И то в посока на това, че ако имаме едни когнитивно много интелигентни деца, т.е. те знаят много неща, тъй като имат достъп до много информация, имат тая способност много бързо да се съсредоточават и да сменят вниманието си от едно място на друго. Това е окей. Въпросът е, че прекаления достъп до екрана води до дефицит в емоционалната интелигентност, тъй като там няма жив човешки контакт. Тоест, колкото повече си позволяваме и жив човешки контакт, освен, разбира се, и ползите, които получаваме в това да използваме модерни технологии, толкова по-добре сме психически, казвам съвсем простичко, разбира се. От колко годишна възраст смятате, че, тъй като има все повече проучвания, че ако до 3 годишна възраст детето наблюдава екрани, тези по-ярки цветове, които се появяват, особено в анимациите, детските програми, това по някакъв начин се отразява на възприятието му за цветовете, за формите, за света като цяло. От колко годишна възраст вече децата могат да преработват тази информация? Може би 3-4, но по-важното е всъщност в дозата. Тоест, ние не можем да гледаме деца, които не живеят в съвременния свят, защото те живеят в съвременния свят. Въпросът е, че родителят е отговорен за това да дозира. Тоест, при едно много малко дете, тоест 1-2-3 годинки, дали ще са песнички, дали ще са някакви детски клипчета, трябва да са много дозирани. В крайна сметка, информацията, която получава детето, да е предимно през контакта с майката и живите възрастни около него, които по някакъв начин в взаимодействието с детето го учат и на съпричастност. Знаем, има едни огледални неврони, които всъщност се активират при връзката и контакта с родителя, с възрастния, с другия и така. А можем ли по някакъв начин с налагането, ето моите родители ми налагаха лимити, примерно, когато бях дете, за гледане на телевизия. Тогава телефоните не бяха все още толкова развити. Може ли по такъв начин, примерно, да се прави това дозиране? Аз смятам, че лимитите са абсолютно задължителни, защото, не знам, виждали ли сте, даже преди да има толкова модерни технологии, малки деца, 2-3 годишни, които, примерно, седят в едно помещение, където пускат реклами по телевизията. Да. В този момент всички децата спират да правят каквото и да е, обръщат се и са като хипнотизирани. Тъй като това са много бързо сменящи се стимули, естествено те ги привличат. В този смисъл лимитите са абсолютно задължителни. Тоест, трябва да лимитираме този достъп, за да може да се развият някои други важни когнитивни функции в ранното детство. После, разбира се, с порастването би трябвало детето да има и по-голям достъп.
А може ли да се говори за, как да кажа, някакъв тип забрани, които да се въведат в училищата в Гърция? Примерно има такава забрана за телефони в училище сега. Това не знам как се контролира, спазва, дали би било ефективно съответно? Мисля, че да. Аз в принцип съм точно обратното на фен на забраните. Не обичам нали, крайните забрани, но по отношение на телефони, на смартфони в училище, мисля, че достъпът трябва да бъде ограничен, за да може тия деца да взаимодействат помежду си. В противен случай, те така или иначе взаимодействат предимно с екрана или през екрана. Тоест, или си играят игрички помежду си, или всеки е в смартфона. Така че в този смисъл, да, мисля, че би било полезно, или ако се използват устройства, те да са част от образованието, т.е. от съответно това, което освояват в училище. Добре, а що се отнася до съдържанието, което детето възприема? Може ли примерно да се твърди, че ако гледа... Чувала съм много пъти такъв аргумент. Аз гледам образователни видеа, използвам го за да чета примерно дискусии по социални теми. Или само... Това по-различно ли е, отколкото да си пуснем примерно някакви затъпяващи неща в ТикТок? Или самото екранно време също по някакъв начин е проблем? Като съдържание, разбира се, е по-различно. И то е очевидно, но специално при децата, като усвояват знания, е важно откъде и от кого ги усвояват. Когато усвояваме знания от един жив човек, ние ги усвояваме по друг начин. Тоест там има и включен емоционален компонент. Когато ги усвояваме от един екран, емоцията почти не присъства. Това е просто една суха информация, разбира се, и съответно така сетивно дразнение. Смятате ли, че голяма част от хората се самозалъгват, че не са зависими по някакъв начин от телефоните си и си казват, да, аз просто, такава ми е работа, така ми се е стекал живота, но ако ги оставиш една седмица, биха се побъркали. Много е парадоксално, че говорим за екранна зависимост, нали, в контекста на това, че смятам, че огромен процес от хората сме. Даже бих сложил и себе си в това число някъде около зависимостта. Защото твърде много време прекарваме пред телефоните си. В този смисъл, нали, много родители, аз пак ще върна малко към децата, казват ми, ето го, то е постоянно на телефона. И в същото време, докато родителя казва това нещо, виждаме самия родител също постоянно пред телефона. Всъщност, ако искаме и да личния възпитаме... Личният пример е много важен. Естествено. Няма как. Ако аз съм постоянно пред телефона и кажа на едно дете, не стой, каква е логиката да го прави? Да, в крайна сметка те следват родителите си и смятате ли, че трябва да се третира екранното време и особено ако се стига до престрастености, защото има деца, които имат по 9-12 часа, като точно както се третират друг тип зависимостите. Абсолютно, защото то екранната зависимост по нищо не се различава. Всъщност зависимостите не опират само... Това е социално приемлива. Ами да, тя не е само социално приемлива, за жалост и много удобна, защото има един такъв лав, че телефонът е новия биберон. Ако и преди децата замълчават, са замълчавали с биберона, сега замълчават с телефона, но това всъщност е доста тъжно. Наблюдават се и така в поколението, което израства поколение Алфа, че те, поне такива изследвания съм виждала, че по-трудно проговарят, по-късно започват да се учат да четат. Може ли да се търси някаква връзка в това, което начина по който са били отгледани, нали, iPad бебетата, общо взето без личен контакт, постоянно пускане на някакво детско филмче? Категорично, защото информацията я има, но няма говора. Защо няма говора? Защото няма интеракцията. Тоест, този говор не е бил във взаимодействие, във взаимоотношение, така че е много простичко и логично. Ако сте забелязали, много от децата проговарят на английски и всъщност те се оказват на 4-5 години билингви, нали, когато вече родителите се осъзнаят, че всъщност има проблем с проговарянето, който не е по някакъв начин органичен или не е изоставяне в развитието. И в този смисъл те всъщност имат много информация, но как да я изкарат навън, т.е. как да я вербализират, като е нямало достатъчния и необходим контакт. Добре, има ли, как да кажа, има ли го това, че вече е почти невъзможно пък да достигнем, ако искаме реално да достигнем до това поколение, чрез други способи? Много родители също така биха казали, ами какво да правя, забързаното ежедневие, няма как по друг начин да го забавлявам това дете. Какъв съвет бихте дали на такъв тип хора? Повече общуване,
дори да е малко, да е качествено, да е с максимална ориентираност към детето, на детето да се предлагат възможности, не само да им пълним главите с знания, за да изкарват оценки и да стават програмисти, но ако може в децата да имат повече активности, в които има игра, защото децата най-добре учат през играта, да има нещо, което вълнува детето и в крайна сметка го стимулира да общува с други деца. Иначе ние, разбира се, не можем да кажем на деца живейте в ашрам, да. И все едно няма устройство, устройствата ги има, но те трябва да имат и някаква равностойност в живия човешки живот. Много ви благодаря за този разговор. Продължаваме да си говорим за тези теми, защото в крайна сметка те не приключват. Технологиите само се развиват още повече и повече, но на този етап нищо не може да замени живото общуване.